Стойте на праге, убей меня с артиллеристе. Убеги. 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 Да и кръщаваме ли, по да си играем нормално? Ет, артилеристите са прекалено добри, за да бъдат кръщавани. Искаш да ме видиш като дивак в тъмното? Давай, това е, това е паса на пасовете. Мазо Тодзел. Мазо Тодзел. Не сме безгрешни, но сме истински. Опа, извънземното Айзил фон Хоум. Айзил фон Хоум. Гуш. Айзил фон Хоум. Опрашен идиот не на язик. Ооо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  Обамянг, Барак Обамянг. С Арсенал много ни върви, направо ги късаме. Really, nigga? Барак Обамянг. Давай. Барак Обамянг, бе. He's nervous. Катуш! First game is not going to be there. Oh no, guys. Oh no. What the f***? The bell. Видяхте долу. О, офсайд, офсайд. Don't touch the ball, don't touch it. А, няма. What? О, good, good, бабут. Е, деба. Окей, окей. We're still in the game, we're still in the game. Окей. Okay. Stop him, get some help. Манячи, беш ли са? Чакай, чакай. Why you do this to the curly hair, Jesus? Coming closer, once you tell me. Is this love? Oh, yes, yes. I'm finishing them, bitch. Всички са на сетропе. Тут си файт. Кого си файт? Кого си ай файт? I can't be you anymore. Stop it. Get some help. I'm gonna cutsy, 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 cutsy wild way. No! No! As well. Suck you, bitch! Suck your neck! Майко, престиж да беше пропуснал. Бах ти, гатар, да ще ще бъде. Ето си 100,000 Are the champions. Бах ти купата, брат. Само ми дай да я аксепна. Голямо тържество, голямо отпразнуване. Мисля, че е време на Браво, Алан. О, добре, а, това се получи! Много добре! Много добре! Чицата! Дай Зелински едината! Чакай, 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 чакай! Връщи ги назад! Е, стига бе, брат! Брат, как е? То на зоб бе, човек, аз друго обяснение нямам. То 68 шутинг ли има, колко има? И това е... Кур! Кур! Убий ги! Майко! Кур! Брат, стига бе! They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because... Zelensky, Zelensky, вы много... Like a Sambody, fuck you, man! Много... Ей, това трябва да гол! Зеленски, да му цъка! Really, nigga? What the fuck? Убей го! Ultra kill! Мисля, че момчета е мазохист. Гари! Алей, баси, то Педро, каква тиква на ни за то малък катаричок. Дай не знам къде си! Бах ти е тарва! Спокойно, спокойно! Why you bully me? Фак, спокойствието, само ягос! Имаме, имаме една минута на разположение, давай шефе. Браво! Давай шефе! Шефе! Шефе, ти си шефе! Кетик на Зелински, брат. Много добре.